Здравейте! Вие сте с рубриката на Рацио «Няма глупави въпроси». Това е мястото, където можете свободно да зададете въпросите, които ви вълнуват, а ние се ангажираме да намерим най-подходящия човек, който да отговори. Изпращайте ни без притеснение въпросите си по някой от следните начини. В онлайн формата от линка в описанието. Като аудио или видеозаписи на лично съобщение на страницата ни във Facebook racio.bg. Или на имейл info@racio.bg. Днешният въпрос идва от Кери. Индивидите на кой животински вид тежат най-много, ако се съберат всички на едно място? На въпроса ще отговори доктор Никола Кереков, молекулярен биолог и специалист по имунология с интереси в много сфери на науката и познанието. Здравейте от мен! Въпросът е много интересен, но дайте първо да дефинираме какво е биомаса. Най-общо можем да кажем, че биомасата е общото тегло на всички организми от даден биологичен вид. Това е биомасата на този биологичен вид. Сега тук съм ви сложил едни много готини графики, които пък показват едни малко по... в малко по-широк мащаб показват как се разпределя биомасата в екосистемите. В дясната страна до мен виждате как се разпределя биомасата в една наземна екосистема, като там ясно се вижда, че най-долният етаж взема най-голямата биомаса. В най-долният етаж се разполагат обикновено растенията, т.е. организмите продуценти. Те дават, съответно, те имат най-висока биомаса в екосистемата и те дават храна на всяко следващо ниво в хранителната верига. Съответно, второто ниво са тези, които се хранят, организмите, които се хранят директно с растенията. Третото ниво са тези, които се хранят с растителноядните и на най-високото ниво се разполагат хищниците. Логично се вижда, че биомасата на хищниците е най-ниска, а биомасата на нивата по-надолу съответно се повишава. Не така стоят нещата. То при океанските екосистеми, където тази пирамида е леко обърната в смисъл, че продуцентите нямат най-високата биомаса. Продуцентите в океанските екосистеми се наричат фитопланктон, там се обединяват, това са множество видове. Следващият етаж е така наречения зоопланктон, който се храни с фитопланктона и той в океанските екосистеми има по-висока маса. Сега няма конкретно да се спирам на това, защо е така и поради каква причина, може би някой ще ми зададе въпрос по-нататък и ще отговорим на това, но за да си говорим и за биомаса, трябва да кажем, че отговорът на този на зададения въпрос не е много прост, тъй като няма как да се даде точен отговор на това. Няма как да преброим и да премерим всички организми на планетата. Затова единственото, най-доброто нещо, което можем да направим, е да си боравим с някакви приближения под формата на някакви относителни стойности според данните, с които разполагаме към момента. Затова всички данни, които ще ви дам от тук насетне, отново казвам, са просто приближения. Почваме с най-тежкото животно известно ни. Всъщност то е най-тежкото животно живяло някога на тази планета. Това е синия кит, като някои екземпляри достигат почти до 200 тона. 200 тона. Сега логично е да предположим, че толкова огромно животно няма как да не намери място в ранг листата на животните с най-голяма биомаса, но се оказва, че това не е точно така. Къмто 2019 година изчисленията сочат, че на планетата се разполагаме с около 25 000 сини кита, като горе-долу общото тегло на тези китове е около 2,62 милиона тона. Това много ли е, малко ли е, ще видим с примерите по-нататък. Но това, което искам да ви кажа, е, че през 2001 година, само преди около 20 години, общият брой на китовете е бил 2-4700. Те още не са успели да се възстановят от времето, когато са били активно ловувани. Преди да има кампании по китоловство и да има китоловски кораби, учените смятат, че на планетата имало над 340 000 екземпляра на синия кит, като общото им тегло, общата им биомаса тогава, вероятно е достигала до 36 милиона тона. Съжаление, сега не е точно така. Друго голямо животно, най-голямото животно на Земята, това е слона, на всички ни е известен, той достига до около 5 тона, но за съжаление на планетата имаме едва около 500 000 индивида от него, а общата биомаса на това животно е около 1,8 милиона тона. Сега, мравките. Може би всички сте чували
тази известна, известният мит, че всички мравки на планетата тежат повече от цялото човечество. Дали това е така обаче? Земята се предполага, че имаме около 10 на 8 милиарда индивида. Число, което ми е малко трудно да го кажа, мравки, като всяка мравка обикновено тежи около 3-4 милиграма. Това означава, че общото количество мравки на планетата е около 300 милиона тона. Като тук трябва да кажем, че биомасата може да се измерва в, освен в въпросните тонове, които ви казвам, може да се измерва в свежа и в суха биомаса. Единият случай, ти взимаш директно животното и го премерваш, а в другия случай се отчита каква част от теглото на животното е вода. В случая с мравките и както и при повечето сухоземни животни, около 2/3 от теглото им е в вода. Така че общата им свежа биомаса, заедно с водата, е около 300 милиона тона, а около 100 милиона тона съответно е сухата им маса. Но тук трябва да направим много важно уточнение. В случая не става дума за един биологичен вид, става дума за над 12 500 известни до момента вида мравки. Така че най-вероятно тази биомаса е доста по-малка за всеки от тези видове. Дали обаче това стои по този начин и с следващият кандидат? Може би сте чували, че червеите в почвата, общия брой на всички червеи в почвата е много голям. И това наистина е така. Оказва се, че повечето изчисления спрямо това горе-долу колко червеи намираме на квадратен метър почва, на кубичен метър почва, изчисленията сочат, че около 1100-1500 милиона тона е общото тегло на тези червеи. Но отново същия проблем, както и при мравките. Не става дума за един биологичен вид. Такъв беше въпроса, нека не забравяме. Затова да почнем да си говорим вече и за нас хората. Тук вече става дума за един биологичен вид. Към момента, ние разбира се много се гордеем с нашата си бройка, сега към датата, на която записвам това видео, общият брой хора започва доста остро да доближава 7,8 милиарда. Взимаме предвид средна тежест на човек около 50 кг. Сега ще ме питате защо 50 кг? Еми, защото не всички хора са възрастни. Вероятно повечето от вас тежат повече от 50 кг, но като се вземат предвид децата и жените и по-древните хора, усредненото тегло е горе-долу около 50 кг. Отново правя оговорката, че говорим, че в целия този отговор на въпроса си говорим с активни приближения. Общото тегло на човечеството е 390 милиона тона свежа биомаса или 130 милиона тона суха такава. Много ви се струва. Вече си говорим за един от нашите добри приятели и това е добитъкът ни. Нашият едър рогат добитък. Всички крави на планетата най-вероятно са около 1,3 милиарда животни, като средното тегло на кравите е около 400 кг. Това прави грандиозните 520 милиона тона свежа биомаса. Повече от нас хората. Въпреки, че те са по-малко на брой, те са доста, доста по-тежки от нас. Но тук трябва да направим едно важно уточнение, че в случая редица изследователи оспорват това твърдение, тъй като те смятат, че съвременният добитък произхожда от три различни биологични вида. Към момента се смята, че той произхожда от един, това е така нареченото Бостаурус на латински, но някои изследователи смятат, че всъщност става дума за три или дори четири различни вида говеда, които са одомашавани на различен етап от еволюцията на човечеството. Това още не се знае, но за целта на тази на отговор на този въпрос, нека приемем, че кравата е само един вид. Сега, веднага сигурно ви прави впечатление, че човечеството и нашия добитък представляват много съществена част от биомаста и това със сигурност не е било така през цялото време. Но нека видим цифрите какво сочат към момента, докъде сме го докарали. До момента се оказва, че ние и 6 вида
Мисля, 6 вида, включително нас и 5 от нашите домашни животни. Това са, разбира се, пиле, крава, коза, прасе, овца и човек. Всички тези видове представляват 15 пъти повече от общата биомаса на всички диви животни. Това е малко стряскащо, но ето докъде сме докарали нещата с дисбаланса при отношението ни с околната среда и другите биологични видове, които буквално сме ги изтикали във ъгъла. Но нека да се върнем на океаните. Не си говорим за океани, ами дайте да си поговорим за океани. Спомняте ли си тази графика с обърнатата пирамида, за която ви споменах? Там ви бях споменал, че зоопланктонът има много по-висока биомаса, отколкото фитопланктонът. А има един конкретен вид от зоопланктонът, който редица учени сочат, че най-вероятно е вида, който трябва да грабне титлата за най-голяма биомаса на планетата, и това е конкретно антарктическия крил. Антарктическия крил е това малко животинче, което виждате с множеството очи, то е сравнително дребно, но може да видите колко огромно количество, 300-400 трилиона най-вероятно екземпляра имаме от този вид в океана, като те живеят на едни гигантски такива като облаци, като пасажи, където те са толкова нагъсто, че можем да видим между няколко десетки хиляди екземпляра на този вид в кубичен метър вода. И разбира се, каква е общата им биомаса? Ами, според някои учени, тя е около 500 милиона тона, според други е дори малко повече. И сега да обобщим кой грабва титлата по сегашните данни. Това най-вероятно трябва да е нашия добитък. Уви, кой е по-успял вид, ние или нашия добитък, е спорно да се каже. Аз при всички случаи харесвам съдбата си на трети в тази класация, хората сме трети, а на второ място и с доста активна конкуренция между двата вида е антарктическия крил. Така че при всички случаи на Земята със сигурност най-често срещаното и с най-висока биомаса животно това е кравата или обикновеното говедо, а в океана това е антарктическия крил. Благодаря ви за този въпрос, очаквам още такива въпроси. Очакваме вашите въпроси. Линковете са в описанието. Ако харесвате това, което правим, абонирайте се за канала ни в YouTube RATIO.BG. Можете и да ни подкрепите в платформата Patreon на patreon.com/RATIO.BG. И не забравяйте, няма глупави въпроси.